Veliki hore, opa, veliki hore, Asun der po investiram Minecraft. Vi, na 1.5.2. Единствените проблеми, които бях правил са запълването и сякох една гора с Timber Mod. Тъй като те загуба на време, но Timber Mod е измислен за това. Така и дървото, в смисъл, то се тази гора, която е до реката. Сеща ли се? Ще ви покажа. И се отворя на площадка. И отзад видях, зад тази скала, която ми е къщата, видях, че има доста доста кажете прасета. И след това се върнах в мината, да не ви бавя да слизам. Обаче забравихме, че трябва храна. Ние ще скоро мисля, че и кирките ще ви свършат. Извинете, че толкова мълча, но сте писах, забравих въобще, че снимам. Леля майка, сигурно съм мълчал вече колко минути, поне една минута съм мълчал. И мислих си за едно момиче, естествено, хората на тази възраст вече почват да се заглеждат по момичета. Не. Затова качвам само по един епизод на ден. Не защото вече не съм на 10. Прикачвам поне по 5 епизода. Вече нямам проблема, че ми цепи Майнкрафта. Оправи се. Дори не ми лагва. Но сега съм си затворил Фейсбука и всичко.
Както казах, хората се замислят за момичетата, почват да ги оглеждат. Моята възраст, например. Ако не гледам някакви дечица, спокойно и вие ще спитате това. Редстоун и няма Айран, нали? Да, естествено. Не, има Айран горе. Аз го бях оставил. Когато се върна, ще си го взема. Ясно е, че давам много XP. Стилел. Още съм умирал. Оф. Помислиш, ето го, айран, който иска поле. Зомбите ги ръкна. Долу има. Сега. Сега да вземем. Къде ще тази лава? Че? Май тук извира. Че оттам се стича, ясно. Ще трябва да се качи ето тук. Ето така. Продължи това лайк. Тип ще внимавам. Вече имаме айрона. Това направо ще го обработя цялото. Така. И ще го сложа тук. И мисля да сложа тук печката. Точно така. Сложа само едно ще трябва. Да. И ще сложи и две дърва. През това време ще продължа. Мисля този епизод цял да е попарен. Що аз като си да почнем да пари, няма спирам. Чух прилеп. Чувам и вода. Там и господа. Мисля да спра клипа на пауза след като направя тази кирка. И да отида на... си взема храна. Тъй като... много искам да видя тази пещера. Това е.
спирам клипа на пауза и идвам след малко. Ето ме, тук съм. Взех си храна. Сега трябва да изпека, естествено. Имам и изпечени, разбира се. Ето тук ще направя един чест. Даже не един, трябва да дали ще се отваря, ако го сложа така? Не. Тук ще си сложа храната, редстоуна, желязото, пръчката. Малко камък ще оставим. Оставя малко дървото. Ябълките. Дърта. Въглищата. Не, въглищата ще вземем. Права два, това е четири турчи. Ами с... Така... Все ще си направя кирка. Кирки. Добре. Няма да купа с тази кирка. О май гаде! Ето я пещера. Значи, сега имам още айн. Да, имам, ще направя. Е, какво става? Ще направя кофе. И целият този... Ще взема тази вода. Аре! Тя е така, бъде да видим. О, зато. Ого, равин. Това е равин. Ето така се бъде. Това трябва да разбира. Ооо, ладно ми. Хто скерти там? Пък, ако
Damage бие това, бе. Fuck you. Това са зомби. Окей. Само да запомня откъде дойдох, окей. Ето ще сложа. Да, торче така. Така. Тук няма нищо. Златото да взема. Пак ще се замисля и за това момиче. Карайте се тая право толкова. Се ресейвам и в училище. Право в... Клин клин избива, виждате. В момента демонстрация. Ей, леле. Оу, това ще трябва да запомня. Така. Вижте, мога скочи. Ой, казах си надеждата умира последно. Ух, аре. Ух. Този преди тук ще му цепне една лопата в главата. Би си ходи за едното приводи, ще и там. Абе. Абе, абе. Къде си? Много бързо е тук. Сега се пречукам. Като нубовете. Какви рандом ротъл флеш. Хъв, така, тук има лава. Как трябва да се прем? Хубаво започна да лагва. Колко време вече? Още 5 минутки.
Tamam, size yanınızı tutun. Este coach. Zombie. Slash speeches, she's a push. Zombie push, beaucoup. Eu super tipo animado. Ei! Vou deixar o stun. O stun é x-loto depois. E essa catch aí. Oh, isobe tu glitzer. Action. Нещо да има. Не виждам. Сега вижте като Тарзан. Ай, Тарзан. Get it, Tarzan. Още му. Я тупа. То си кърне доброволно да не го спи. Едно крипър. Гръмни, ама към стената. Гръмни, бе. О, май гад. Сега така. Да се мисля това да е край на този епизод. Чакайте да видя колко дълъг стана. Да видим. И да, дами и господа, това ще е за мен от третия епизод. Очаквайте новия скоро. А, момент. Ери три пържоки. Очаквайте новия епизод.
епизод скоро, но направо утре го чакайте. Не, утре няма да е, шпейска е петък. Не, айде в понеделник. Значи в вторник чакайте новия епизод. За сега ви оставям. Чао!